до човека с собствени убеждения. За свети Киприян. Прочел си някъде думите на свети Киприян: комуто църквата не е майка, нему и Бог не е отец. Много пъти си се изказвал против тези думи, смятайки ги за неправилни и дори немилостиви. Според теб, на Бога трябва да си гледа като на отец на всички хора, без изключение. Вярно е, че Бог е създател на всички хора. Истина е също, че Той иска да бъде отец на всички. Но е истина и това, че невярващите не смятат Бога за свой отец. Ако всички хора, без разлика и без всякакви нравствени условия, можеха да се назоват Божии синове, то тогава защо Господ е казал: блажени миротворците, защото те ще се нарекат синове Божии. В Евангелието от Йоан е писано: дойде при своите си и своите го не приеха, а на всички, които го приеха, даде възможност да станат синове Божии. А онези, които не са го приели, са пренебрегнали Божието бащинство. Притчата за блудния син показва как хората престават да бъдат Божии синове и как чрез покаянието могат да се върнат синовното достоинство. Прочети и написаното от апостол Павел в посланието до Галатяни. Но когато се изпълни времето, Бог изпрати своя син единороден, който се роди от жена и се подчини на закона, за да изкупи уния, които бяха под закона, та да получим осиновението. А понеже вие сте синове, Бог изпрати в сърцата ви духа на своя син, който дух вика: Авва, се реч Отче. А щом синовството се придобива чрез кръщението, покаянието и всичко останало, което дава и на което учи църквата, то тогава ясно е, че комуто църквата не е майка, нему и Бог не е отец. На такъв човек Бог е създател, господар и съдия, а отец е на онези, които пожелаят да станат Божии синове чрез нашия Господ Иисус Христос.